Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играя Fit and Grow Fish. Играта ви хареса и пожелахте да продължа да снимам на нея. Та да има днес какво ще направим. Докато трябва да пускам играта, се сетих колко готино ще бъде, ако мога да я игра с Oculus Rift. Просто това ще бъде брутално. Но жалко, че нямам тази възможност. Мале, обръщаме курса! Ще се мре! Яш! Яш! Така вдигнахме едно левелче. Няма да се да убива някоя рибка най-накрая. О, о, о! Ей тази! Маник! Тос маник е мой! Я! Ще моля да ги скрускам тия? Искам да ги скрускам заедно с маника. А, да им го изяма! Ай, зарух им го! Run! Run like a bitch now! Дай газ! Умен, че тия сама и ме пълнаха, не. Не знам. Няма ли начин да се гледам назад, бе? Controls. Ability 1, 2, фак, няма. Това е малко кофти. Защото те сега мога да ме следват, аз чувам някакво турбо! Уху! Стънт, фак. О, фак. Пак ли се стъннах, бе? What the fuck, бе? Съм бах, че умрялата риба. Така, first person е по-лесно. Тъй. Оу, левел ап. 28-29, добре, хилвам се. О, това ще ми даде много XP, супер. Те са много готини. Сега ще опитаме да убиме някоя рибка, момент само. Трябва да се огледам. Много бързо, няма някакви по-големи. Охо. Тихо е. Спокойно е. Ам. Охо, това изглежда голямо. 36 XP. Момент, трябва да вдигна левел бързо. Още малко по-голям трябва да стана. Така, това не е готово. Оу! Далеч от мен. Левел ап, най-накрая. Така. Елате ми сега. Би трябвало да ви скълцам без проблеми. Момент. Вие сте като мене. Нали? Не мога да ви оцеля обаче. Оу, фак. Ам! Ам! А така може да се гледа. О, добре. Не мога да ви оцеля, бе. Тъпи риби такива. А, момент. Не, това пък не мога да го схрускам. А дайте да търсим някакви други, тия ще му отчаят. Зум. Ам. Само ми губите времето, ей. Не осъзнавате ли? Колко сте безполезни. А-а-а. Уоу! Тук има големи много. Момент. Трябва много да внимавам. Да, наистина, тук има много ядене. Ооо, стънах се, ударих се в някаква риба. Е, та трябва да изям. Ам, ам. Айде, почител бих, сигурен съм. Трябва да умре скоро. Нали? Миричко, ела тук. Ела, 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 ела. Рибки, рибки, рибки. Скровище, ела. Ара си изям, бе. Ела ми, бе. Къде изчезна? Сега ще схрускам. Стой, не ви бягай, бе. Стой, ти ще се хилнеш, докато... Колко кръв имаш ти, бе? Fuck you! Не ще да умира! А каква гонка само! Yes, бе! Оооо! Толкова много XP! Супер, заслужаваше си, ама... Това да много време гоних тази твар.
Сега ми трябва още съвсем мъничко, за да вдигна момент някъде под дъното да има нещо да изям. Ти маниче бе, а какво си сладко? Рип. Само веднъж го гризнах и умря. Славна храна, ела тука. Turbo Mode Activated! О, вече вкарам по много! Събрах и 15 пари, супер! Това ще бъде успешен рън! Ще станем голяма риба! Така само трябва да внимаваме! Така... Супер! Дай сега! Атака! Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Мали, чувам нещо голямо май. И ми се причува. Маник! Точно веднъж трябва да те гризна тебе. Левел ап! Воу! Станах доста голяма риба. Пич! Ти на нивото ли ми си? Ти си май по-малък от мене. Да, по-малък си. О, май ти хапеш ме! Йес бе! Може да хапеш, но не си по-силен от мене. Това може да бъде изядено, не? Хуау. Станах 6-ти левел. Ставам се по-голям. Ох. И по-тромав някакъв такъв. Поне така ми се струва. 35, 35. Къде ма риби? Единствено трябва да спазват уния супер големите. Тия са ми на една хапчица вече. Така че трябва да се възползвам от това. Да ги изям. Да ги направя на кайма. Яш! Ела ми бе. А тия са май от моя вид и затова не ме закачат. Яш! Дабл кликвам, за да изям всичко. Добре. Така. Навярно е това. Защото като мене. Аз вече старах. Уоу. Бах ти чудовището. Така. Оу. Здрасти мен. Здрасти, не се опитвай да избягаш. Мале, как те скручках само бързо. Станах най-големия хищник. В това море или каквото е там. 34 XP. Момент да вдигна тука. Не иска по кой знае колко много XP. Бързо се вдигам. Левел 8. Хо-хо-хо-хо. Я, рак. Ще мога ли ти изям, бе? О, да, ще мога този път. Преди не можех. Плюс сега мога да си купя и друга риба. Ам! Ам! Какво? Какво стана? Това... Защо? Бъгнах го. Нещо бие ли ме, бе? Какво ме бие, бе? Нещо бъгна рибата. Ей това. Това ще бъде голямо. Само да успя да го настигна. Трябва да го хапна само веднъж. Поне така мисля. Ела ми тука! Yes! Уоу, много повече отколкото очаквах, но даде изключително много XP. Ак! Левел ап. Я, мога да скачам. Уоу! Бах ти геочето някакво. О, това изглежда някакво невероятно място, я да видим какво се крие тука. Може би нещо извънземно? Илюминати! И сега гледате, някакъв изрод идва и ме убива. Ще бъде sad story. Така. По 22! Леле!
Кайма! Безплатна храна! И то толкова много! Всички one хитвам тия. И съм по-бърз, поне така мислям. Но доста, доста голям. Станах не риба, същински зяр. Кой да убия? Че няма кой да ме спре май. Оттам има някакъв много голям. И ти си голям. Ела ми бе. Дибок. Ела ми, ще те направя на кайма. Аз казах ли нещо? Гръм. Нещо не виждам. Мале! Не, тия ще ме скрупкат. Охо-хо-хо-хо. Имаме време за тия. Ще ми спробваме малко по-нататък. Някъде към... Не знам аз кой левел. Но... Не всъщност. Защо пък да не ми се пробвам, бе? Я съм... Не. Едва ли съм чак толкова голям. Ето да се вземе надолу. Долу мисля, че е по-безопасно. Айде де! Изхарчих си енергията, за да се бутам. Умри! Умри! А, така умря. Левел трябва да я направя... Ела! Ела! Умря. Вижте колко много кръв съм! Не мога да ти взям, ти си от моя, да. Ти ми трябваш! Яш! Добре. Супер! Ставам все по-голям и все по-голям. Няма да спра да... Порастам, надявам се. Хрус. Кой да хрусна? Хам! Ам! Трябва ми нещо голямо. Така става много бавно. Но пък не искам да рискувам. Смога да се промна уния, но... Ако мръкво правя. Чакайте, тук раците са лесни. Умри бе. Така тези дадат по много XP. Дайте да се възползвам от това. Ох бе! Гледай тако става, почти вдигнах левел само от драците. Не бягай, ей, много си бърз! Не ми се прави на толкова бърз. Няма да си измъкнеш. What? Аз директно мога да ухапна ли рака? Я? Не, не мога. Ма някои рибки, които май могат да ги хапна директно. Да, и това например го директно ям. И това може би така я. Да! Ооо, това е толкова готино! Директно ги ям, да, мисля, че по-малко XP, но пак става. По-лесно е, а не така да ги кълцам. Директно си хапвам. Так, чакайте. Иначе много малко XP. О, тук има много храна. Не знам от кое. Но ще се възползвам. Добре! Мисля, че е време да се пробваме на унес. По-големите, къде сте? Чак на тебе не мисля да се пробвам, на някой малко по-малко така. Ти си някаква кула. Аз съм... Ея чак, аз съм ай колкото тебе. Не, не мисля така. По-малък съм. Левел ап. Дайте на към 20 лева ще ми се пробваме. На кулите. Сега на тези по-мънишките. Само дето не мога да ги открия в момента. Вау!
Какви са? Ооо, боже, какви бяха тия меса, бе. О, акулата. Акулата! Акулата ги остава тия меса. Тя е зад мен! И това е моят край. На 16 левел, акулата успя да ме прегази. Та хора, това ще бъде всичко от този клип. Ако искате да гледате отново епизод на тази игра, харесате този клип, оставете ми коментар и се абонирайте за моя канал, за да не си всеки ден. Бори, чак с мен, ще си имаме следващия клип. Чао!